Тези красиви червени шарки принадлежат на Samsung Jet, един симпатичен мултимедиен модел от среден клас. Предната страна също не е безлична. На нея е разположен 3,1-инчов AMOLED дисплей с WVGA разделителна способност, червената и зелената слушалки и един бутон със странна призматична форма. Той служи за извикване на главното меню, независимо къде се намирате. Добрата новина е, че Samsung Jet използва само стандартни конектори, които са разположени отгоре, 3,5 мм жак и micro-USB порт. На лявата страна е само двупосочното копче за регулиране силата на звука, а на дясната е това за заключване и един двоен бутон. По-издадената му част служи за спусък на камерата, а другата извиква триизмерното купче. Нека го разгледаме по-отблизо. Върху шесте му страни са разположени музикалния плеер, галерията, игрите, FM радиото, видеоплеера и интернет браузъра. Чрез някои, като например видеоплеера, можете да разглеждате файловете преди да ги пуснете. При задържане на същото копче се появява меню, което се управлява с клатене и дава достъп до две приложения, които се командват чрез движение на телефона. Характерният за TouchWiz интерфейса стартов екран с виджети присъства и тук, като имате три места, на които да ги разполагате, както и възможност за сваляне на допълнителни. Най-забележителната промяна в новата версия на интерфейса, с която работи Samsung Jet, е в главното меню. То е разделено на три екрана, между които се превключва чрез прокарване на пръст. Върху тях са разположени всички функции на телефона, като по този начин отпада нуждата от подменюта. За разлика от iPhone и S-Class 3D интерфейса, тук не можете да размествате иконите. Samsung Jet разполага с много добър браузър, както и поддръжка на високоскоростно 3G и Wi-Fi. Приближаването и отдалечаването става чрез двойно почукване на екрана, а страниците се зареждат бързо и правилно. Добрата новина е, че могат да се гледат флаш клипове, например от компютърната версия на YouTube, а за мобилната е предвиден мултимедиен плеер за поточно видео. Камерата на Samsung Jet е 5 мегапикселова с автофокус и светкавица. Може да засича усмивки, да снима поредица от до 9 снимки, да разпознава мигане, да се променя баланса на бялото и ръчно да се настройва контраста, наситеността и остротата на фотографиите. Видеото се записва с максимална разделителна способност от 720 по 480 пиксела и 30 кадъра в секунда. Музикалния и видеоплеер също ни изненадаха приятно. Музикалният може да се разглежда в хоризонтален вариант, където всички албуми са представени с обложките си. Samsung Jet позволява гледането на DivX и Xvid видео с широчина до 720 пиксела. Като цяло, този модел се очертава като един много сериозен конкурент на LG Arena. Макар интерфейсът му да не е толкова впечатляващ, а триизмерното купче да е просто усложнена форма на шорткати. Остава ни само да почакаме да се появи финална бройка на този обещаващ телефон на Samsung, за да го подложим на подробни тестове.